Един поглед в бъдещето. Все повече млади хора избират да работят дистанционно, без офис, без да са зависими от задръстванията, без да си губят излишно часовете. Сами си определят и работното време и място. Вижте как една фирма изцяло вече е преминала на работа от вкъщи. Всеки от служителите може да бъде на различна точка от света. Изнервени шофьори, препълнен автобус и метро. И целта е офисът. Така започва всеки делничен ден за милиони работещи в големите градове по света. Сега си представете, че сутринта може да започне по-различно. Ставам, обличам се, правя си кафе, собствената ми кухня, както го обичам, и веднага сядам на компютъра. И единственото разстояние да е това до дивана или балкона. През 2-3 седмици аз сменям мястото, където работя. Сега се връщам от Канарските острови, после заминавам в Мексико. От една година Симона и Оване са забравили какво е да пътуваш до офиса. Просто защото офис нямат. Двамата са основатели на фирма за организиране на събития. 9 години реално имахме офис в София. Докато един ден не решихме, че това нито нас не устройва с партньора ми, нито и служителите са достатъчно щастливи. Съобщихме на нашите служители, че напускаме и всъщност започнахме всички да се работим от вкъщи. И така, техните работни места са в Барселона, Ница, Страсбург, София и там, където имат връзка с интернет. Вместо да стават в 8, 7, 8 и да отиват в 9:30-10 на работа, повечето вече са на компютрите от 8 часа. Съответно, на тях работният ден започва по-рано, на по-голямата част от тях, и съответно свършва по-рано. Рядко десетината служители се виждат, рядко и си говорят с глас. Повече пишат, като Теодора, която откриваме да работи от заведение в София. Нужно ми е единствено лаптоп и приятно място. Тук идвам изключително често. Както виждате, сме заобиколени от хора, които работят по същия начин. Аз сама разпределям времето, в което аз се чувствам най-ефективна. Аз съм изключително продуктивна рано сутрин, което в работа от 9 до 6 няма как да се го позволя, защото в часовете, в които аз съм най-продуктивна, всъщност ги губя в бързане за работа, в задръстване. Продуктивността на работата се повиши с 30%. За нас беше най-шокиращото като резултат и нещо, което не очаквахме. И така, ето е равносметката за една година. Ефективност 30% нагоре. 800 лева на човек спестени от транспортни разходи и 1000 кг въглеродни емисии по-малко във въздуха. В същото време всеки служител е спечелил 500 часа от времето на път за работа, което сам да реши как да използва. Така работният ден на Теодора ще свърши в ранния следобед. Общо взето са свободни да правят това, което ги кара да се чувстват добре и съответно и за нас като служители да са по-пълноценни и щастливи. Вместо обедна почивка да отидат до фитнес залата. Или да отидеш на разходка, или да отидеш на дълъг обяд и никой не те спира и не те следи. Мисля, че те прави много по-щастливи. Можеш да закусваш круасан в Италия, да кажем, или мекици при баба ти. От това се възползвам най-често аз. Но оказва се, този вид работа не е за всеки. Колкото и да звучи странно, трудно се намират хора, които да са ефективни и добре да работят вкъщи. Някои хора могат да не успеят да се мотивират да работят достатъчно добре от вкъщи. Може да им липсва социалния фактор. Тази форма на работа е предпочитана най-вече от и нареченото поколение Y. Родените през 80-те и 90-те. Международно изследване показа, че 64% от поколението предпочитат да работят дистанционно. Почти 70% пък искат сами да определят началото и края на работния ден. А следващото поколение, родените в ерата на интернет, няма да приемат работа, която да е само от офис. За Здравей, България, Мария Милкова.